Ей, узке, защото... Усиете. крън, защото... Крън, ще се смачкам. Пиос. Защо? Юне. Нато. Пикатунча. Пикотания. О, не. Китай. Северна Корейче. Северна Корейченце. Южна Корейче. Маниката. И пиос. Ще ти смачкам. И пиос. Ще ти смачкам. Пиос. Пиос. Пиос, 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 пиос. Пиос, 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 пиос. Пиос, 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 пиос. Бум, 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 бум. Ами, бум, бум, на телефона. Бум, бум, бум. Пикотанска. Бум, Ей, те пъгъска. бум, бум, Ти те бум, пъгъска, бум, това бум, пъгъска. бум, бум, И бум, тази те бум, пъгъска. бум, бум, бум. Чао. Чао. Здравейте! Чао. Това Здравейте, са аз слушам. мутавуниците. И всички топки мопчета Чао. са тук.